Здравейте, приятели! Изпълнението, което видяхте току-що, беше заснето вчера на 12 май от Крис и една американка на име Челси. Тя пътува от щатите до тук, е дошла, преминала около 3-4 държави през Европа и това изисква доста упоритост, търпение, кураж и така нататък, за което я поздравих няколко пъти. Няколко минути след точно този материал, който видяхте, двама полицаи дойдоха и казаха, че това, което прави, не е редно и не е разрешено в София. Така, тя попита защо, какво е направила. Те й казаха, че от 2 до 4 се почива. Часът беше 6 часа. Точно 6. И те нямаха никакво право да казват това нещо. Тогава казаха какъв може да е следващия проблем. Казаха, че има камера. Тази камера така и не разбрах какво прави всъщност, какво нещо лошо ли заснема или пък нещо в някаква платена зона ли, или пък като колите има някаква зелена и синя зона там, където имаш място да ги правиш тия неща. Добре, хубаво, дори така да беше, камерата беше 200 метра по-нагоре, точно беше в зоната, която не заснемаше камера там. Тогава тя зададе въпроса, какво тогава следва да е направила тя. Казаха, че пречи на хората. Хората бяха се събрали всички около нея и я ръкопляскаха за това, което изпълни пред тях. Даже доста хора тръгнаха към полицаите да ги спират, да не я спират тя да пее, защото това, което прави, наистина беше красиво. Тя по никакъв начин не пречи на хората и не смущаваше хората. Ако някой имаше оплаквания, можеше да каже лично на нея. Мисля да отиде при нея да й каже да спре, но това не се случи. Има случаи, които хората се обаждат по телефона на полицията. Обаче аз изрично отидох до полицая. Лично аз отидох до полицая и го питах дали има някакво конкретно оплакване по телефона. Той преди това беше казал, че има оплакване по телефона. Аз го питах, извинете, не ви разбрах. Дали проблема е с камерата или оплакването по телефона. И той каза, по принцип има оплакване по телефона. Той каза по принцип, което означава, че не е имало оплакване по телефона. А те си измислят тези неща на момента. Питахме тогава пак, щом не е от 2 до 4, щом не сме в зоната на камерата, щом не пречим на хората и щом няма оплакване по телефона, тогава защо изобщо идват да спират това нещо? Моля ви хора, нека да направим нещо заедно, поне тези от вас, които се занимават с улично изкуство или каквото и да правят. Аз също се занимавам с улично изкуство, свира на улицата, забавлявам хората, прашъл и се изкара някой лев по този начин. Да, нормално е, защото хората признават за това, което правиш. И не мисля, че се прави нещо лошо по този начин. Казват, че в София, за да свириш на улицата, трябва да си извадиш документ. Повярвайте ми, опитах през 4 различни места, ме прехвърлиха и на 4-то ми казаха, че не е там. Пак има вариант да си извади документ, но дори така да е, само 20 са местата в София за свиране, което е абсурдно. Абсурдно. При което, на които места по никакъв начин не смущаваш хората. Дори аз съм пречил на хората, да, обаче те идват лично при мен, казват си, момче, пречиш, надуваш ми главата и така нататък. Нека си ми го кажат очи в очи. И аз казвам, добре, не съм тук за да ви преча, тук съм за да правя шоу и да забавлявам хората. Щом ви преча, дори един човек, дори да преча само един човек от 100 човека, тръгвам си, изнасям си и няма да ме видите повече. И това го казвам винаги, когато съм пречил. Аз съм пречил в рамките на половин година 3 пъти. Все пак кажете какво мислите за това, което ви обясних, ситуацията, която ви разказах, защото мисля, че е абсурдно това, което се случва в България. В нито една друга страна го няма. Да, има ваден на документ в други държави, обаче за цял месец и можеш да ходиш където си искаш. Този документ те подчертава като self-employer, показвате, че ти си такъв. Self-employer е човек, който сам се издържа със собствени средства, не работи за никой, работи за себе си. И най-накрая да се стигне до някакъв консенсус какво ще се случва с България, защото наистина имаме страшно много талант, а този талант го е страх да излезе на улицата заради тъпите полицаи. Да, извинявам се, че го казвам това, ама тъпо реагират. Тъпо реагират, защото има изкуство, което се излага и радва хората по някакъв начин. Дава им нещо, дава емоция. Хората са роботизирани до такава степен, че не гледат живота си, те гледат само стигнат до работа от 9 до 5 часа и това е. Поне да им... Аз лично съм подарял на хората страхотна емоция и се покланяли пред мен да им благодарят, че съм им дал някаква емоция, дал съм им усмивка, дал съм им някакъв контакт. Хората обичат да бъдат забелязани. Да, и аз обичам да бъда забелязан, но все пак правя шоу, не мога да не бъда забелязан.
Но идеята е друга. Ние сме таланти, ние сме хора, които даваме нещо ценно на хората. Нещо, което те няма да видят пак. Да, съгласен съм, има много китаристи в София и в един момент стават цирк. Обаче много от тях се отказват. Остават само истинските таланти, които наистина гонят нещо да постигнат. И точно тези хора имат какво да дадат на хората. И ако се изгонят, това означава, че този труд е омаловажен. Аз не смятам, че това нещо е грозно. Значи, както казах, да, точно, много хора казват, значи може човек да си бие наркотици в някой ъгъл на града и да псува хората и да прави това и да се измъкне безнаказано, обаче не може един човек, който прави нещо толкова красиво, да го изгонят. Аз не разбирам защо изгониха. Казаха, че много високо, защото от 2 до 4. Добре, супер. Операта е високо пее, даже не се използва микрофон. Не от 2 до 4, не им това е причината. И се захванаха с друго. Иначе си търсят за всяко нещо се захванат, само за да изгледат те прави. Тези хора не искат нищо друго, освен да са прави и да е тяхната. Нищо друго, иначе, че не може да пристъпи нищо друго през това мнение. Много приказки си приказвах. Хора, кажете ми какво мислите, споделете това видео, ако мислите, че е правилно това, което казвам. Аз смятам, че това, което видях, не е справедливо, друго не знам. Кажете вие какво мислите, оставам изцяло на вас нещата. Не знам как можем да започнем леко по леко едно общество. Разбрах от един колега, че в другите страни изгражда общество музиканти и правителството не се занимава с него. Има си разпределител човек, който отговаря за тези неща и следи за техния ред. А не е някакъв човек, който не е слушал музика, не знае за какво става дума и не знае какво е изкуство. Той не знае държава да контролира пък камо ли подобно нещо. Не знам какво говоря вече, но мисля, че има друг начин, по който могат да се направят тези неща и той е далеч по-красив от това, което се случва в момента. Така че хора, споделете това видео, дайте си мнението ви отдолу, дайте палец нагоре, ако смятате, че това наистина не е справедливо, че трябва да се промени и наистина нека, които сме талантите в България, било София, Пловдив, Бургас, където и да е в България, да направим някаква промяна. И мисля, че това нещо трябва да се промени скоро. Съвсем скоро. Благодаря за отделеното време, кажете ми какво мислите и наистина се надявам това нещо да се промени скоро. Чао, чао за сега.